Всички говорите за калориен дефицит, а никой не казва как стоят нещата от до. Това, което трябва да направите като за начало е да намерите приложение на вашия телефон, с което да проследявате калориите, които приемате на ден. Има най-различни приложения. Лично аз ползвам това калориен калкулатор, пише се на български. Има страшно голяма база от продукти вътре. Най-важното, разбира се, че е безплатно. Аз не го промотирам, просто е наистина изключително удобно. При инсталиране на приложението, първото, което трябва да направите, е нещо като първоначална регистрация, в която вие въвеждате вашите данни като височина, килограми и желаната цел. На база тези данни приложението ви изчислява допустимия брой калории на ден, които трябва да приема вашия организъм, за да успявате да смъквате килограми. Разбира се, ако сте решили сериозно да се захванете с това нещо, ще е необходимо да имате